лодка, набира инерция дори на острова. Впрочем, тук в турнира за Купа София ние имаме имаме британки и в ансамбъла, и в индивидуалното класиране. Продължаваме напред с германките. Четвърти във временното класиране. Това е второто им изпълнение за деня. Връзка има тук. Татьяна Сергеевна е треньорка на... Името не е точно, но за националността отговарям. Наталия Степянова и Владимир Комков подготвят този ансамбъл. С лентите. Виждате, че рисунъка е доста чист. Мисля, че по-добре работят с уредите, отколкото с тяло.